Мисля да поговоря малко за хаос и за реда. В смисъл, щеше да е интересно да има малко повече хаос на Земята. Хората, например, да се срещат с всякакви непознати и да си говорят за какви ли не неща. И не е непременно задължително да си говорят разговори, които са подредени и са с някаква цел. Може би да си говорят всякакъв вид простоти без липса на смисъл. И, например, да настъпи хаос и навсякъде. Например, футболистите като излезат на терена да си вкарват автоголове, да правят напълно нелогично поведение. Или хората да не ходят на работа, да настъпи нещо като джунгла. И това може би да се извърши един вид експеримент. Всички за известно време да се обърнат към хаос. И нищо да не се случва подредено като на шахматна дъска. Може би това поведение го има и тук. На, но това е за хората, които са в лудниците. Те там се държат свободно и си говорят по всякакъв начин. И това са истинските революционери, може би. Лудите хора, които им е писнало нормалната подреденост на нещата и търсят нещо различно. Някаква свобода на действие. На друго място, където е така, то света е по принцип двоичен. Подредения свят е в будната осъзнатост, а когато сънуваме всичко е един хаос. Може би света има нужда от този хаос и нещата трябва да се допълват. От една страна да е хаосът, от друга страна да е редът. Това си е самото поведение на светът. А, това е, какво още да кажа.